На олімпіадата до година. Знаєте, септември месец індивідуалните състезателки ще разпределят квотите за Олимпийските игри. Може би важното тук е, че световното е шанса държавите да получат по две квоти. През следващата година най-добрата състезателка от всеки континент не попаднала сред получилите квоти страни и световната купа също са квалификация, но там ще бъдат допълнени с страните, които вече нямат квот. Световното през септември е мястото, на което претендентите за две квоти трябва да се преборят и да влезат в първите 15. България е именно такъв претендент. Вече спокойно можем да мислим и да поставяме цели от този вид. Две квоти за Олимпиада, нещо, което допреди няколко години не можехме да мечтаем на фона на тези три гимнастички, които ни представят в индивидуалното. Визирам освен Катрин Тасева и Невяна Владинова и Боряна Кален. Три състезателки, които си оспорват топ позицията сред българските индивидуалистки. Нещо, което не сме виждали от много години. Не една, не две, цели три състезателки на равностойни и готови във всеки един момент да се качи на стълбичката. Бранимира Паркова и управителния съвет на федерацията ще имат много тежка задача да изберат кои две от тях да ни представят. Ами може би това е хубавото на спорт. Тук имат шанс на килима да се преборят и да покажат коя в момента ще е в най-добрата форма и ще отиде да представя България достойно и надяваме се да се бори какво по-хубаво за медал и там. Това е нещото, което реално можем да си пожелаем. Не просто финалистка на Олимпиадите.